Последна приказка за пчелите. Според една легенда, когато за трети път започнал да изчезва животът на земята, се появила първата пчела от сълзата на Господ. Точно на кой Господ не се знае. Дали на Буда, на Христос, на Мохамед или на Виракоча, богът на инките, или на някой африкански бог на тагата, не е известно. Това е една стара легенда, но във всяка стара легенда има и писачинка от същинската истина. След като пчелата се появила от сълзата на Господ, кацнала на ръката му и го попитала: „Мили Господи, благодаря ти, че ме създаде от своята сълза, но кажи ми, защо е пророни и каква ще бъде моята мисия на света?“ Господ отвърнал: „Пророних я, защото се страхувам целият свят да не изчезне отново. И те създадох, за да го спасиш. Защото благодарение на теб, от днес нататък земята всяка година ще се обновява. Дърветата ще раждат плод, цветята ще цъфтят, а човекът, птиците и зверовете ще те благославят. Ти ще бъдеш изобразена на първата световна монета, за да разберат хората, че без теб този свят няма продължение.“ „Благодаря ти, Господи“, казала пчелата, разтворила крилата си, отлетяла към райските поляни на Тигър Ефрат. Но днес тези райски поляни ги няма. Ето, тази приказка разказваше господин Пчелогриш на своята внучка Емили и на трите си внучета Алекс, Анди и Тони, които му бяха дошли на гости в една от тези села на България, където училището пустееше, асфалтът по улиците бе разрушен, а хората ставаха все по-малко. Гостуването на внучетата бе голямо щастие за стария пчелар, защото много рядко се случваше заедно да се съберат всички. Съвсем скоро той щеше да навърши 70 години и това бе най-големият подарък за него. Децата се бяха покатерали на една от трите вековни черници в двора на господин Пчелогриш, слушаха неговата приказка за сътворяването на пчелите и похапваха от плодовете на черницата, която, ако вие не знаете, аз ще ви кажа, е най-полезният плод за сърцето според най-мъдрия лекар на света, господин Авицена.